че намирам цепи в общината Пловдив. Ето тук наблизо е градата на общината. Това е площад Стефан Стамбов. Ето, него е. На него е самата община. Аз тук съм достиги знамената на Пловдив, Европейски съюз, България, Пловдив, Европейска столица на културата и т.н. А тук съм седнал пред една служба за обществен ред, защото чакам господин Емил Вълков. Той мисли доста дни какво да прави, защото заявих, че желая да провеждам протест, граждански протест, и трябва да уведома кмета. И моето заявление до кмета се мота една седмица по разни служби и така нататък. Сега е дошло тук и все още не ми е излязъл документ, с който мога да удостоверя, че съм уведомил кмета. Не да ми разрешава кмета, защото кмета не стои над Конституцията. Така, и ми пратиха тук, а пък него го няма. Господин Вълков е излязъл да си пие кафенце или нещо друго, си поговори някъде да си... Или може би е отишъл да пита висшестоящи началстък какво да прави по този казус. От днес започва моя граждански протест за... Днес е 22 април, понеделник, първия ден на Страстната седмица. Аз започвам своя граждански протест за свобода, образованието и против политически мотивирани репресии спрямо учители, новатори. Аз съм една от тези жертви на подобни репресии. Абсурдни, гнусни, подли репресии спрямо учители, новатори. Така. Днес смятах да протестирам, обаче ми няма разрешение. Ето аз съм включил камерата и почвам своя протест тук по своеобразен начин. Ще чакам господина. А освен това може и да вляза с камера вътре в кметството и да вдигна един скандал. Защото има някакъв регламент за издаване на тия документи, че си уведомил властта. Аз фактически съм направен нужното. А властта се мотае, защото явно не им е приятно. Предпразнично започвам своя протест. Така. И на своя протест съм решил да провеждам всеки ден уроци по демокрация. Открити уроци по демокрация и по гражданско достоинство. Ще си провеждам тези уроци, защото ме изритаха като мръсно коте от училището, в което работя 17. Всъщност колко? 19 години. 19 години работя там. Последните 4 години, 3 от тях съм опраскан, уволнен и се водят тежки съдебни дела, някои от които, повечето от които аз спечелих. Накрая директорката, след като впрегна целия си ресурс от връзки и влияния и задкулисни и всякакви, успя да отмени решение на окръжен съд, с което се отменяше нейната заповед за моето уволнение, и успя да я отмени на ниво върховен касационен съд. Вие знаете, уважаеми приятели, че у нас последните години се прави всичко възможно, за да бъде ликвидирано окончателно правосъдие. Някой почнаха да говори, че у нас вместо правосъдие има прасовъдие и вълкпрасе.
Какво е трасето, кое е трасето, което те ги наричат вече глигани, даже като диви глигани, се впуснаха в нивата на българското правосъдие и разораха всичко, не за да правят някакви реформи, а да унищожат и последните останки от законност, право, пред съдът стана бухалка, с която умлатят неудобни лица, включително и самия председател на Върховния касационен съд, който ни им играе по свирката. И смята, че има някакъв дълг като магистрат и се старае да спазва своя дълг. Такива работи, значи, тук ми е студено на цимента и затова се имах на лозунгите. Ето ги моите лозунги, тук хайде да ги покажа. Граждански протест за свободата на образованието. Виждали се, виждали се. Така, ето тук е вече това. Така, ето и това. Граждански протест. Ето вълнението. Хайде още едно се го покажа, ако не съм го показал. Това човек се зачуди и какво прави възрастен човек като мене. Хайде да продължим това да види. Иновативно, алтернативно училище на площада. Значи аз го правя този протест няколко години вече. Периодично излизам на площада, на тротуара. Уволнен учител по философия и гражданско образование изнася открити уроци по свобода и достоинство. Кратко казвам, открити уроци по свобода и по гражданско достоинство. Това ще изнасям. Щом не ми дават класна стая, моя площада става моята класна стая. Сега вярно, че аз не получавам никакви пари и съм поставен в най-унизително положение. Учителите, които слушкат, които не смеят да кажат какво мислят, които си траят, нали? Които имитират, че се занимават с същинско образование и учене и така нататък. То това е имитация. В нашето училище няма истинско учене, няма истински така нормални условия за познание, за търсене на истината, за осмисляне, за дискусии, за дебати. Такива неща ги няма в нашето училище. Знаете, всички знаете как вървят нещата. Насила, хубост не става, а и да става не бива. Така, аз, значи, чакайте, сега ще идем да видим, това е господин Вълков, Емил Вълков. Сега ще разпитам още веднъж да го, ето тук, да видите неговия кабинет, той отговаря за обществения ред. Той е по обществения ред. Вълков го няма. Дима да не е пък дошъл по гърба ми. Тук вече се е заключили. Няма го господин Вълков? Няма го. Той да не е отпуска нещо. Не е по отпуска ми излезна. Добър, ами аз ето чакам го. Ме пратиха от там тук. Тук го няма, сега там ще ида. Имаме, заявил съм за протест, имам документ, чакам да ми се появи документа за... Вече цяла седмица чакам. Ще ви свободна телефон, нали си посочили? Посочил съм, ама то няма ли някакъв срок? Може ли примерно
40. Аз съм го дал миналата седмица някъде в сряда. За днеска трябва да почва протест. Днес? Да. И ето ме бавят. Колко се почвате? От 11. От 11, да. Ето мина, ами ето. Мотаят ме. Значи не им е приятно, че прави. А той режима не е ли просто уведомявам, че не. Не да ми разви. Кмета ми ма стои над Конституцията. Аз снимам, да. Снимам. Нека гражданите да видят, няма лошо. Това е държавно учреждение, нали не сте фирма някаква? Ние не сме фирма. Да. Мисля, че няма лошо да снимаме тия работи. Да. Мисълта ми е... Аз мисля, че кмета не стои над Конституцията, не все пак. Конституцията е по-важна. Не, може просто да се бавя, защото това помашата е голяма. Да, пълнини от документи. Администрацията у нас работи интензивно и превежда планини от документи. Документи колкото искате. Ще дойдем ето сега централната сграда на кметството и ще площад Стефан Стамбулов, община Пловдив, кметът обитава тази солидна постройка, която преди години е била тук народната милиция, тук отдолу в подземеца са пердашили и са убивали след 9 септември. Такива като мене, дето са били опасни за властта, са ги направо убивали. Вижте, тук стъпалата са изтъркани. Стъпалата са изтъркани. Това е стара сграда. Явно. Добър ден. Няма го инженер Вълков там. И много ви моля да му звъннете, защото минаха всякакви срокове. Има мисля някакви срокове за тия. Момент. Заповядайте. Участвам човек, който трябва да снимате с камерата. Моля? Участвам човек, който трябва да снимате с камерата. Вижте, това е държавно учреждение. Имам право като човек. Тук в случая сте като служебно лице, ние гражданите ви плащаме. Вие не правите нещо лошо, вие си работите. А пък гражданите мисля имат право да видят как работи администрацията. Аз ще правя така предаване по това. Еми, вие сте длъжностно лице, вие ме пратихте, там няма го. Там ми казват няма го. Не знам, аз... Ми аз ли да тръгна да върша работата на администрацията? Ми вие ме пращате, там са малко... Да, защото преписката е насочена при него, да. А не при мен. Ами той отишъл да пие кафе при него. Няма как да носа отговорка за това. Да, вие не носите, аз не ви обвинявам нищо. Аз работа това. Да. Това е демокрация, вижте, нека да ви видят гражданите. Това е.
Е, няма нищо лошо в това. Може да се върне господин, който на точно в момента камера и снима. Ето, хайде, няма да ви снимам. Даже която е Ай, минал срока му, къде ли? 16 метра. Е, вас не ви снимам. Няма страшно. То пък снимането не е толкова страшно. Нито боли, нито нищо. Какво става? Да чакам. Не си чакам, да. Чакам да се свържа. Да, добре. Няма, няма. Аз пък смятам, че гражданите е хубаво да видят какво става в кметството. Но толкова пари плащаме за това кметство, ние всички граждани. Вие не се храните от въздуха, ние плащаме. И вие спадате, да? Така. Знаете ли, че има... Какво има? Забрана за сил тук. Защо забрана? Защото така. Аз съм от медия. Ама значение, че си медия. Всички, всички журналисти, какво ги... Сега моля, включете апаратчето. Сега, аз кога ще го изключа, аз ще реша това. Така ли? И да. Аз съм човек. Аз съм на служба тук, човек. Аз съм на служба към медия, която... Моля ви се... Ако... Аз не съм дошъл да си правя кеф, аз върша някаква работа. Работата си е работа. Къде ми дайте документа да видя? Имате ли право да снимате тази жена? Дала ли ви разрешение тя? Защо тя да ми дава разрешение? Това е нарушение. Тя като е седнала тук да си сложи було, ако това е пощо. Не, не, ислямска държава. Няма да е ислямска. Да си сложи було. Да не ги намесаме тия работи. Ма було да си сложи. Това не е на си работа, пощо сложите. Ами, това си е нейна, да. Ама вие. Това пак е моя работа. Се моля. Ако трябва да... Това го изключете. Изключете го това. Не мога да го изключа. Изключете го. Дошъл правя предаване. Изключете го това. Не се запипате тук. Сега се обадя и ще кажа, че ми нарушават лично пространство. Така. Тя не е в дома си. Аз не съм и влязал в дома. Това ли е лично? Това е държавно учреждение. Вие нямате право тук да снимате какво става в това учреждение. Защо? Това е държавна тайна ли? От какво се криете? Значи има нещо страшно. И снимайте ме, да хайде, снимайте. Аз пък не се плаша от снимане. Напуснете това се, моля се. Защо да напусна? Имате ли работа? Имам, разбира се. Има ли работа? Чакам тук. Да. Сега, извинете се, пожицата, и спрете да снимате. Айде, чакайте се. Аз ще преценя дали ще извиня. Ма няма какво да преценявате ви. А на мен кой ще ми се извини, че ми губите времето сега? Сега не е от време губите. Аз съм подал. Аз съм подал. Ако тя има разрешение от нейно и от силите, да. Така се трябва да очеква човек писменно и разрешение да иска. Това е нарушение на лично пространство на жена. Тя не си в дома. Тя е на работа. Това е държавна служба. Значи, че... Аз съм данъкоплатец. Аз съм и работодател. Всеки е данъкоплатец. Ами да. И тя плаща, и аз плаща. Така, така е. Какво е тази част? И сега защо спориме? Дайте документ да видим къде е забранено да се снима в държавата. Моля ви се, излезте вънка и там. Аз чакам тук. Но изключете това нещо. Не, аз снимам себе си. Изключете го това нещо. Себе си снимате и изключете. Чувате ли кой? Не се смете. Не дайте, ще се изложите. Пловдивска обществена телевизия ще ви покаже. Ама няма да се спукнат да го кажете. Това не значи, че... Това вие си преувеличавате пълномощието. Не може да ми давате команди, аз съм гражданин. Аз съм казвам обсъждане. Не съм ви подчинен. Има там една... Ела? Какво я пише? Айде. Айде. Какво пише? Камера имаш ли? Къде пише? Няма. Има. Няма, няма, няма. Забранено да си е тук. Държавно учреждение, как? Няма значение, господин. Някой ви изпрати ви... вас да ме гоните, но... Сега, аз не съм изпратил да гоня. Просто видях, че снимате. Това не е... Ако тя си даде съгласието, да.
Това е нарушение на нейното лично. Ма тя не прави нещо лошо, тя си върши служба. Пак ние гражданите искаме да видим как си работи администрацията. Защо трябва да я притеснява тази жена? Ма това е администрация, това не е жена. Аз не съм я и...